Защо бе, Пело? Защо си причиняваш всичко това? Защо се унижаваш и защо направо съсипваш живота си? Наистина не мога да го разбера. Много хора може би очакват да коментирам действията на Пело и защо предния път му простих за това, което направи. Сега искам да ви кажа, че пак му прощавам това, което направи, като казвам, че му прощавам, аз няма да правя никакви стъпки, с които да го запорирам или да правя нещо. Но и без това, за съжаление, на един млад труп. Пело може да го видите олицетворение на част от съвременната младеж. Виждам го в момента, се е хванал с един Боян Расате, но сега не знам дали от Волен Сидеров или от преди. Той си има едни такива наченки на фашизъм, при който е готов да бъде екстремист. Под мотото чуше родолюбец, като дори не осъзнава тази дума, защото съм му казвал и на него, и още един има, Виктор Стоянов от Фондация Македония, много добре ме познава. Съм му казал и на него, Викторе, той имаше един приятел от Карлово, те са родом от Карлово, Виктор, няма да му казвам името, даже бяха 3 момчета от Карлово. Родолюбци казват, че сега аз казвам, вижте, ако искате да сте родолюбци, това, което трябва да направите, трябва да сте най-добрият пример за България. Да сте хората, които да прославят България, а не да сте тези, които я съсипват. Затова трябва да четете книги, да бъдете хора с знания, умения, вашите дела да прославят България навсякъде. И когато отидете в чужбина, да сте най-добрия в това, което правите, хората винаги да искат да работят с вас, да кажете, това са българите, най-добрите хора. Това е родолюбец. Някой да се бие в гърдите, че е родолюбец, да е готов да ходи, да се бие под въздействието на алкохол или опияти, или защото е примитив, това не е битка. Значи при глупавия човек няма смелост, там има глупост. Смелостта е при умния, който осъзнава какво ще се случи. И въпреки това прави избор. Така е направил цар Леонид, така са направили опълченците на Шипка, така е направил Хектор срещу Ахил, така е направил Прометей, който е дал огъня на хората, така е направил Исус Христос, така е направил Васил Левски. Умни, осъзнати хора, които знаят какво ги чака. Но въпреки всичко, те правят този съзнателен избор и това са смели хора. Приматите, които може да ги тласнеш насам и натам, не мога да кажа, че са смели, те по-скоро са глупави. И това, което Пело в момента е направил, да се хване с един фашист Боян Расате, да ходи да говори някакви глупости. Украйна какво било, войната Русия срещу Украйна, като Боян Расате е възрастен човек, над 50 години. И не виждам едно нещо смислено да е направил в живота си. Не вярвам този човек и да чете, да подтиква младите хора да четат, да се развиват. Нещо след него да видите да остава, нищо освен вандалщини и ексцесии. Пиянски и наркомански истории, сега не го знам. Боян Расате пие ли наркомани, но примерно много от тази каста и пият на наркомани. Сега Пело имаше шанс да промени нещо. Още когато дойде при нас, по своя воля, никой не го е викал. И аз му казах, че ако иска да се развива, трябва да чете, трябва да бъде отдаден, че успехът ще дойде. Да чете. Той се усмихна и каза, че той ги знае нещата. Започна да работи с определени жени, които са действали някакви инстинкти в себе си и работеха с него
Но дори журналистика да правиш или пък да развиваш канали на хората, трябва да можеш да знаеш как да го правиш и какво да правиш. Може да видите и каналите на Пео западат, гледаемостта му запада. Ако той знаеше какво трябва да направи, щеш да има възход, а не да е в такава посредственост, сега опадък. Това на 21 години. Пео можеше много неща да научи. Имам чувство, че за миг нещо докосна сърцето му. Имаше някаква промяна, нещо друго видя. В един момент обаче Пео направи избор. Брутален избор. Да бъде парцал на тези, които са най-гнусните същества в страната. Падението му с нощи при Симон Милков беше голямо. Първо отива пиян. Да отидеш пиян в ефир, ти доказваш това, което каза Киро Брейка. И наистина, аз съм го виждал в много тежки състояния, за което ми е жал, защото е младо момче. И има и потенциал. Може много неща да развие, но личният избор не може да го замени с нищо. Личният избор, той е в основата на развитието на един човек. Личният избор. Пео избра да се унижи. Той избра да бъде подиграван от един гнусар, педофил, хомосексуалист, наркоман, престъпник, слуга на Пеевски и Борисов. Симон Милков. Симон Милков се държа ужасно арогантно на това интервю. После пише коментари, едвам го издържал. И сега Симон Милков отива да върши работа на този, който го плюе и унижава. Срещу този, който му е помагал и този, който го е уважавал. Това е най-голямото човешко падение. Това могат да го направят само жените. Съжалявам, че го казвам някой път, защото за мен жената е висше същество. И когато видя една жена да се хване с един помяр, да се унижава, защото самото докосване на помяра към свещената жена, към майката, защото жената е майка, е най-голямото унижение, което може да съществува. Най-голямото унижение. Помяра да докосва жената. Той я опетнява, той я омаскарява. По същия начин Пео, като една жена, отиде и се унижи. Пео се унижи при Емил Русанов. Унижи се при Симон Милков, който е дъното на дъното. Накрая на интервюто Симон Милков с изкривена уста. Само единия край на устата му се мърда. Плю и храца срещу Киро Брейка, срещу мен. Всичко каквото може. И това е дъното на човешката природа. Той не може да се каже, че е човешки индивид, някакъв различен, но той вчера беше Симон Великия, а Пео беше в краката му. Симон буквално си избърса краката и сплю се върху Пео и го унизи. И Пео защо го прави всичко до това нещо? Защото е получил добро отношение. Получил е. Подадена му е ръка. Бил е уважаван. Бил е настаняван навсякъде да спи, да се храни. Всичко му е било правено. Някой подал ръка на едно младо момче. Това, което той направи, е да отиде и да унижи себе си, идеята, родината. Да унижи баща си, покойната си майка, целият си род и цялото семейство. Много ми е мъчно, наистина много ми е мъчно за Пео. Моя съвет е: Пео, не го прави това нещо. Хвани си пътя. Върви в дадена посока. Не дей продължава с това унижение. И нещо да са ти направили с нещо да те държат. Не дей, бе, човек. Не дей, бе.